Предай България история от Елин Пелин с едно семейство сирийци, разбуни духовете. Общината отказва да ги приеме, както и местното население. Разказваме тази история с помощта на Велина Сашева и после в студиото коментираме с нашите гости. Ще ви ги представим след малко. Добро утро, девеш дене. Малко проговорили български, семейство Джабер чака Елин Пелин да ги приеме. Някои от тях са чували за арабите, само че са лоши хора. Мислят ни за радикалисти. Нека да си говорят с нас и тогава да решат какви сме. Държавата решила преди месеци да даде хуманитарен статут, а от Елин Пелин чакат ЕГН. Но кмета казва не. Една порочна практика на това да допуснем и да отвориме кутията на Пандора. Защото бежанците, които идвали с мир, после водели и другите. Едва ли не ние изглеждаме зверове, които не се смиляват над майките с децата или над едно миролюбиво семейство, а в същото време за тях стои една орда, която е основно от бойци. В общината има 30 души, които нямат статут на бежанци. Кмета иска те да си тръгнат на всяка цена. Безспорното е, че ще изпълня волята на моите съграждани. Това е безспорното. След тях ще дойдат и другите. И няма да има място за нас. След това ние ставаме чужди, а България къде отива? Правилата на държавата са ясни. Имат ли статут, имат право на живеене. Те имат право да се настанят на всяко едно място на територията на Република България, където те пожелаят. Не и Елин Пелин. Шопите са с много лют нрав. И те веднъж и два пъти казват и след това предприемат други действия. Семейство Джабер могат да се преместят другаде, но сина им Мохамед е в Елин Пелин от години. Работи в София с майчиния си арабски и в Международна борса за електроника. Аз съм нормален човек. Не искам тук да прави проблеми. Аз искам да живем, искам да женим, да прави семейство, като всички хора. Семейство Джабер избягали от Алепо. Там добре живеели и с християните. Джиране! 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 Идваме от Сирия заради война. Има обяд, има ракети, има бомби. Не търсиме проблеми, разбираш ли? Искаме да живим и само да живем. Нищо друго не искам. Когато мечтата ти е да живееш, а мечтата на другите да не живееш при тях, идва ред на решението. Кой ще отстъпи? Този ужас и тази война да влезе в нашите домове. Това няма да го допусна. Ти по-добре да бях останала в Сирия и да бях умряла там, от войната. Общественото мнение по теми като тази е наелектризирано. Представям ви гостите. Мохамед Албармау и сириец, живеещ в България. Социалният антрополог Харалан Александров. Петя Георгиева от инициативен комитет за Харманли. Там по време на бунтовете тя имаше остри изказвания срещу мигрантите и или и беженците. Ще уточним това. Добре дошли. Чакаме и представител на Общинския съвет в Елин Пелин, всъщност председателя на Общинския съвет Николай Плещов, който ще дойде в студиото. Той е и от ВМРО. Откъде да започнем? От конкретния случай или от обобщението? И този конкретен случай може ли да е повод за обобщения и обобщени реакции в страната при такива хипотези? Поред мен, извинявам се, че взимам думата преди господата, трябва да започнем от обобщението и факта, че множество терористи влязоха под прикритата си самоличност на сирийски бежанци. Това е факт и се наблюдава из цяла Европа. На следващо място, след като веднъж ти станеш свидетел на такъв случай, защото той не е единичен, факт в Германия, в Австрия, в Франция, дори тук в България с малолетните афганистанци в кавички, които в крайна сметка се оказаха единия пълнолетен, други ще навърши пълнолетие след няколко дни. Тоест отново имаме една лъжлива прикрита самоличност. Ясно ли е вече? Ами преди два дни официално социалният министър излезе с такова изказване по медиите. По друга медия, аз го гледах, слушах го. Социалният министър, щом го е казал. Абсолютен факт. На следващо място, всеки един човек, който влиза без документи, но запазвайки личния си телефон и таблет абсолютно невредим, заедно с една карта пълна с пари, естествено, че ще предизвика едно недоволство и едно съмнение за това кой е. Само обаче, аз пък ми се иска да започнем от конкретиката, защото всяка една история е конкретна и всяка една човешка съдба е конкретна и обобщенията, мисля за всеки един от нас, ако някой реши да ни обобщава всички, ще бъдем недоволни. Аз лично, да. Конкретния случай става въпрос за едно сирийско семейство. Видяхте възрастни хора и техния син, който от години работи в България. Не е направил на никому нищо лошо. Не искат да бъдат допуснати на територията на Елин Пелин. И понеже в студиото влезе Николай
Плещов. Той е председател на Общинския съвет в Елин Пелин и е от ВМРО. Нали така? Добре. Кажете конкретиката за това сирийско семейство. Защо ожесточи толкова много хората в Елин Пелин? Не сте ли с ясна история? Загубили дома си? Не са ли доказано безопасни във времето тези хора? Добро утро. Безопасни. Кой решава кой е безопасен, като местното население наистина е настръхнало от поредния опит? Защото казвате да говорим в конкретика, но и губиме цялата картина. Цялата картина е, че това е трети пореден опит да се настаняват. Първо бяха самотни майки с деца в едно обезлюдено село на територията на общината. После бяха непълнолетни афганистанци в дома за деца, лишени от родителски грижи. И сега вече този случай. Майки с деца, болни деца. Да, много мило, много, нали, трябва да изпитваме съчувствие, но не е точно такъв случай. Случаят е, че няма обща политика. Ако не е съчувствие? Аз лично... Очевидно страх и омраза изпитвам. Не изпитваме страх и омраза, защото... Току-що кмета ви го каза, че хората са оплашени и че са шопи, по силата на което ще предприемат по-крути мерки. Това беше откровенна заплаха. Сега, може би вие не я изпитвате, но аз току-що го видях в репортаж. Заплаха. Няма такова нещо, няма заплаха. Просто това е едно настроение в хората и те наистина имат чувства, които... Как си го обяснявате? За мен е много интересно. Извинявайте, че изземам. Обяснявам си го с това, защото хората гледат телевизия. Хората виждат какво се случва в Харманли, в Овчия купел, в Военна рампа, в Кьон, в Париж, ако щете. И там се пораждат страховете. Не искаме... Страхува се персонално от тези хора, които видяхме, или някакъв общ принцип на страха ги кара да прогонят въпросното семейство? Хората не искат да прогонят семейството. Хората казват просто, че начина по който се случва всичко, начина по който се провежда държавна политика... Какво искат, ако не да го прогонят? Аз наистина не разбирам. Те искат ли да живеят тези трима души в техния град? И по този принцип, ако всички, които са заподозрени, че могат да им сторят нещо лошо, може ли да ги чака утре същата съдба? Хората не искат, защото идва това семейство, след това ще дойде друго, трето, четвърто и тогава вече ще дойде реалната опасност. Хората не искат да се допуска такова нещо. Искат още в зародиш това нещо да се прекрати. Аз разбирам тези страхове. Те дали са реални или някой злоупотребява с тях, ще стане дума и след в разговора днес. Но вие, понеже сте от Елин Пелин, ми се иска да разбера вие в лично качество какво изпитвате, когато виждате една плачеща възрастна жена, която се моли и съжалява, че не е умряла в Сирия, а ще умре тук, очевидно, в Елин Пелин, от добро отношение. Аз лично, когато гледам такива истории... Какво вие какво изпитвате, да, като го видяхте това? Като гледам такива истории на кино и на театър, по принцип ми става много мъчно. Но когато гледам тези истории и вечерта си пусна нова телевизия и видя какво се случва в Харманли, какво се случва по Европа, и някак си двете неща не ми се връзват. Аз попитах за тази жена, като я гледате, какво това изпитвате към нея? Аз съм реалист и знам, че това е един проблем, който ако се допусне на територията на община Елин Пелин, ще се разрази. Знаеш, дявола в детайлите, затова ви питам. Към тази жена конкретно, възрастна жена, какво изпитвате, когато виждате да плаче и да съжалява, че не е умряла във войната? Аз не съм я видял да плаче, така че не мога да изпитвам нищо. Не ви докоснаха думите? Не. Като се разплачеш, ще... Като разкъса ризата, тогава ще почувствате. Господин Александров, Мохамед, Петя, Мохамед. За съжаление, точно по съдбата на иронията днес на деня, който трябва да празнуват повечето хора за любовта и за Разан, днес трябва да говорим и за омразата и политическата поръчка на някои си партии, които се правят пиарите преди, със съжаление, изборите. В случая аз какво мога да кажа, освен насаждането на омраза вече е на лице. Без наказанието, това е от 2013 година насам, от динковците и от такива хора, които останаха без наказани, все още се виждаме още по-нататък такива проблеми. Пред януари месец ВМРО излезе да каже, афганистанците не са сирийци. Днеска виждаме омразата към сирийците. Утре ще имаме и към другите. Всъщност това е една поръчка, която ако на ВМРО, разбира се, ако че си български юнак само единствено, когато мразиш циганите и беженците и чужденците. А поръчка ли е или си е наличен страха като такъв? Не бих казал, защото аз лично живея от 19 години в България.
и не виждам този страх. Господин Александров, ако няма който да го наслажда. Аз мисля, че той много бързо се появи и че започва да пускат корени. В този смисъл няма защо да обвиняваме политиците, само за местните в случая, защото те са заложници на настроения, които, разбира се, те подклаждат и експлоатират политически, но за които вина има цялостната медийна истеризация. Това е цялата картина на нашия свят, като пришествие, второ пришествие, като възход на апокалипсиса, всичко е катастрофа, всичко е провалено. Нали? Това е основното, което медиите ни казват, е, че нещата върват от развала на провала и че ние трябва да живеем настръхнали, намръщени, да виждаме врагове навсякъде и да подозираме всеки човек. В такава ситуация, дори добри хора, аз не се съмнявам, че хората не са социопати, в голямата си част дори да са шопи, понеже познавам шопи по силата на конгресските ми занимания и на това, че живея в София, а на тях не им е разрешено вече да се свържат с човечността си. Това почва да става невъзможно и това е изключително тъжно. Става невъзможно да видиш детайлите, става невъзможно да видиш конкретния човек. Ти си забраняваш да изпитваш състрадание в името на страха и на някаква изфантазирана кауза, която ти е вменена. А тезата... За конкретната разплакана жена ти виждаш легионите на ислямска държава. Тезата, че тия хора може да са добри, да са безопасни, да са познати, обаче да водят след себе си орди. Ако ордите са в ума ти, ако твоите кошмари са населени от орди, каквито са очевидно фантазиите и сънищата и на голяма част от нашите сънародници, не без участието на медиите и на тази разрушителна пропаганда на страха, омразата и отчаянието, която последните години почва да превзема умовете, действително всеки човек, който по някакъв критерий се доближава до образа на врага, автоматично се схваща като пропукване в стената, отвъд която стои мрака и шенкула. Само да зададем въпрос към все пак от Елин Пелин Ивате. Защо в това семейство видяхте ислямска държава и ордите, които ще дойдат и какво ще направят тук след тях? Ги е видял, той ми го каза. Той ги видял по нова телевизия. Проблема е в институциите и факта, че се пуснаха безконтролно много хора, които влязаха под рода на сирийски бежанци, които не са сирийци. Проблема е там, че тези хора, голямата си част, аз не казвам, че няма такива, които са добри, но има и много тях, които са опасни. И това е факт, това е реалност. Има процедура, с която всеки един от тях, който твърди, че е сириец, може да бъде съпроводен до сирийското посолство и да му бъде издадено удостоверение, че е такъв. След минаване на събеседване. Да? 19 години посолството ми гони, не ми дава документи, какви го говорите. Значи, на мене ми, това лично го знам от доктор Мохамед. Моля ви се, дайте да говорите, нали, много ви се от въздуха. Аз съм сириец 19 години в България, не ми давам сирийското посолство. Добре, сирийския посладник и законният президент на Сирия призоваха всички сирийци да се върнат. За вас президент, не знам за кой е закон. Това е законното сирийско правителство, за вас ви е законен, може би, да. Така би трябвало да бъде явно. Да, така както е. Виждаме, хората, които си разпалват войната в Сирия, искат просто да идват към България. Аз така ви разбирам. Хилядите напечатани фалшиви документи, с които влязоха терористите. Да дойдат в България, да се превзаимат България. Ама, идват без документи. Къде са тези документи? На дъното на Марица? Всички си загубиха хора, документите. Моля ви се, имайте малко само човещина. Да, малко без документи, но с мобилни телефони. Вижте какво ще ви кажа. Върху вас аз съм бягала от земетресение. Изех личните си документи. Къде ми е паспорта? Взимам си документа и децата и изчезвам. Не взимам телефона си с таблет и да си забравя документите. За как стават тези неща? Какво правиме? Айде, моля ви се, дайте така. Това стотици хиляди хора влязли без документи, без самоличност, без установена такава. За какво говориме? Просто бъдете хора. Човещината си е човещина, но фактите са факти. Къде са документите на тези хора? Къде са документите? Вас да ви пращам в Сирия и да ми дойдете оттам с документи и децата се. Искате ли? Попривърши. Доста нелепо е това. Значи, характеристиката на стереотипа, това са очите на страха, които винаги са големи, винаги работи с общи образи, с общи картини. Тя... обзетият от фантазии, страхове и омраза не е в състояние да види конкретния човек. Това е много важно да се разбере. Тоест, призива бъдете човечни е неуместен, защото хората, които са жертва на такъв тип фантазми, не виждат срещу себе си хора, виждат демони. Това е като човек, който има изкривена призма за реалността. Вижте, не е възможен разговор и ние току-що видяхме доказателство. Много хора
са под влияние. Петя не е в състояние да види страдащ човек. Тя е в състояние, очевидно, да види измамници, които се крият. Господин Наив, мисля, че му беше фамилията. Те не могат, оказва, да разберат, че е възможно един президент да води война срещу собствения си народ. Дадох една флашка, в която имаше две снимки, които трябваше да бъдат изкарани. Вашите сътрудници ми казаха, че няма как да се случи, тъй като има проблем с флашката. Аз тази сутрин съм качила снимките. Флашката е вътре. Значи на едната снимка е въпрос на господин Наюф от вчера, който държи знаме на Свободната сирийска армия пред Руското посолство преди година и половина. Миналата година беше по една друга медия. Извинявам се, вчера сутринта беше по една друга медия, защитавайки въпросното семейство. В момента не разбирам. За господин Акрам Наюф, който вчера сутринта беше в Елин Палин срещу кмета. Значи, вижте, Свободната сирийска армия, чието знаме той развяваше вчера, да, защитавайки това знаме. До вчера беше в коалиция с Ал-Носра, които са бившите Ал-Кайда. Кой ви каза това? Моля ви се, това е публична информация. Вижте, моля ви се, първо се информирате добре. Това е нещо, което е от световен мащаб. Защо ви боли толкова много, че държите знаме на Свободна? Моля ви се, не гледайте руските сайди какво пишат. А вижте и самата истина. Аз имам приятели от Сирия, сирийската свободна армия никога не е ексокулира с терористи. И затова е в момента и в Русия, не знам дали знаете, на преговори. И президента си ги абсолютно си ги признае. Извинявайте, може ли да се върнем в конкретиката? Конкретиката. Конкретиката. Възможно ли да се върнем в... Значи за тях имат в Елин Пелин и едно семейство с възрастни хора и техния си, който години живее. Значи, вижте, това момче от година работи при ни, моите познати. Какъв е проблемът в Елин Пелин? Извинявайте, дали е възможно, защото диагнозата, която тук ще описа Харлан Александров, очевидно се случва в студиото. Да се върнем конкретно. Значи, вижте, Петя знае истината. Не дейте да спорите с нея, това е отчаяна работа. Тя няма, не чува фактите, не иска да направи диференциациите и аз напълно я разбирам. Защото когато си част от общност, в случая на им представител, която е толкова наплашена, толкова объркана, значи, толкова дезинформирана... Не е страх от сирийците, дезинформирана от това, като човек, който знае истината. Това много ме притеснява, защото когато някой се провъзгласи за носител на истината от последна инстанция, обикновено това, което следва, най-много приятно. Това е единствено... Какъв е процента на хората влезли с документи в България? Следва, че всички, които не споделят неговата истина, са врагове. Това следва. Може ли ще се върне по този начин? Може да се върне в конкретиката. Имам един въпрос към вас. Моля ви се. Това семейство живеят, това момче живее от една година в Елин Пелин. Нима няма проблем до сега. Нима няма тия протести срещу него. Нима не излезе кмета до днеска да го каже това нещо. Нима до сега има... Искам да ми кажете колко чужденци, сирийци и иракчани има в този район. Защо точно сега, по това време, излиза този протест? Защото вашия съгражданин доктор Наюф реши, че точно в този момент трябва да прави сензация и да вика телевизии. А ние не сме го търсили. Добре. Вашият съгражданин сириец го търсеше. Защо? Добре. Ето, сирийци други има ли в Елин Пелин? Вчера вече дадоха информация, че има над 30 човека, които живеят нелегално. Добре, не ги говорим за легално. Говорим за легално регистрирани в Елин Пелин. Колко са? За легално регистриране нямам никаква информация. Нямате, а вие няма сте... Легално. Няма легално. Няма легално регистриране. След като има издаден документ за пребиваване, но те са нелегално регистрирани. Има над 50 човека, които са регистрирани, може да проверите. Въпросният син на Фахим също е хванат да шофира без никакви документи. Моля ви, нали, то още от началото си позволява да нарушава говорим закона. За регистрация и за закон. Говорим за закона. А карането без свидетелство за правоуправление на МПС... Разбира, че това закон трябва да бъде наказан. Въпросът ми, има ли сирийци там регистрирани или не? Легално няма регистрирани сирийци. А проверете, че има над 50 човека. Само това искам да ви кажа. Разговор го продължаваме, може би и в друго предаване. Истински се надявам, наистина много българи, като жителите от Елин Пелин, да са толкова срещу безнаказаността. Е, че толерантността на нашата общност е изключително ниска към този дат. Не винаги е било така, надявам се, не винаги да бъде така. От тук проистича, че очевидно трябва да се направят корекции в политиката за приемане на бежанци, защото ние очевидно имаме непоносимост към тях. Те също не иска да са в България. Сигурен съм, да. Така че това, надявам се, сега предстоят избори, следващото правителство да отчете тези факти. Ние ще трябва да се разделиме с част от събеласкаещата версия, че сме добри, отворени, гостоприемни и загрижени. Към момента сме по-скоро оплашени, настръхнали, намръщени и мразещи. Но отново казвам, не можем да бъдем обвинявани за това, защото българската нация е обект на масивна, целенасочена пропаганда на сплашване. И това не е само в България, не е и до голяма степен по обективни причини. Но на практика всеки, който иска да
да спечели народното любов, в момента яхва вълната на плашенето. Най-лесният начин да станеш популярен е да плашиш. Просто има такава мода. Благодарим ви. Надявам се да доживеем по-добри времена и да стане възможно да се води цивилизован този разговор. Към днешна дата това не е възможно. Ще опитваме тема с продължение. Благодарим много на всички участници за споделените гледни точки.